И какво става, хора? Аз съм Мартин Илиев и днес играем в моето Майнкрафт оцеляване. И така, да съберем дърво. Аз съм нов в снимането на клипове на Майнкрафт, но дано да ви харесат моите клипове. Повече дърво не ми трябва според мен. Винаги като започна някое оцеляване, първо си правя тези инструменти. Не знам защо, да. Така съм решил. Трябваше и лопати да се направя. Ето че и стигнахме до камъкът. Най-сетне ще си направим каменни инструменти. О, въглища! Перфектно! Ще си направя факли и много други неща. Съжалявам, но може малко да е тъмничко. Ще се увелича радиуса и рендер дистанса. Каквото и да е там. Така. О, боже, сега ще трябва... Стига ли? Какво ме гледаш? Плюс по петите, иначе ще умреш. Бебе крава! Ах ти! Прасе! Благодаря за пържолките. Къде бягаш? Благодаря. Съжалявам, че много не говоря, но малко не знам. О, не е само и това свърши. А, не. Така да си наредим нещата. Това ще трябва тук, за да се изкача по-лесно. О, да, по-скоро да намеря желязо. Боже. Ще си направя една печка. Ще се изпеча малко такова.
И да копаем надолу. О, щом намира такова, значи ще има скоро такова диаманти. Или нещо хубаво. Например, желязо. О, само не е гравел. Стига де! Той гравел мръсен. Ще отида горе. И ще започна друга. Или ще търся мина. Така да се опечем това пиле. И да отидем да търсим мина. О, това там е мина. Или пък не. Да надем. Сериозно, какво е това? Поне има въглища. И сега желязото. Не познах. Стига ли за деня на улица? Клипо. Кокошка. С Богом. Как се плюса. Само да не се изгубя от мястото, където ме спална. Защото там е крафтинг тейбъла и печката. Сега как? Къде беше? Не.